Pick up on this. Шоуто на Атака се завръща новия сезон! Днеска сме на нашия новия сезон. Вече на 20 и... Вече на 22 юли. Не. Вече 2014 година. 22 януари. 2014 година се връща по Алекс TV 2. Атака на шоуто! Шоуто на Атака! Сега добър вечер. Сега, в миналия сезон бяхме най-добрите в следващите години на Атаката. В Атаката е най-хубавото нещо в света. Сега, дами и господа, хайде! Първо ще задаваме кротко. Сега ще правя плиската, господа. Хе-хе, как можа, дами и господа, в шоуто? Това е най-хубавият момент. Сега, дами и господа, вече съм в студиото на Атака, шоуто на Атака. Сега, да представям ви нашия съборник с тетрадка, учебници, други неща. През 2 години забраха ми участниците. Се казва малкото тенденция Били. Сядай при мене. Сядай. Това е нашето място на Били. Точно тук, в студиото на шоуто на Атака. Как си, Били? Добре съм. Вижда съм добре и искам да правя нещо. Така. Защото знаеш така на атаките, но защото беше хубаво тези. Да, как можа? Искам да бъда парички. О, да, бе, да. Атаките за на атаките. Така, дами и господа. Вече сме в Били, в публик, в студиото на шоуто на Атака. Уважаеми зрители. Сега. Как си добре? А кога ще се прибираш от студиото? След малко. Когато свърши шоуто на Атаката. Добре. Дами и господа, Били идваше на този прекрасно студио, но обаче след рекламите ще видите кой иска да прави с мен Фин и Джейк във време за приключения. Ще се видим след малко.